Това нашето момче ли не? Да, сигурно. Това е много симпатично. Да. Това позира. Муми! Маймунче! Маймунче! Муми, муми, муми! Мами, мами, Яш му шумкай с турбичката. Веднага се усещаш на турбичката. мънче, Всичките се обръщат. мънче. Малите са хубави. Дядото он е дърко ми мъняк. Той затова стои така стационарно. Той е пенсионер. Малите са хубави. Ама те и нощчета белички имат. А всъщност това има бяло оперение около очите, обаче изглежда като опулени. Все едно целите са... Много са хубави. А то на покрива още ли е там? Его. Маймунче! Маймунче! Виждам го и тука. Аз катерицата видях я там на оня покрив. Чакай, чакай. Ей, ти си хубави.